Здравейте, приятели! Някои от вас вече може би са посетили нашия онлайн магазин Никита, а други не. Затова днес ние искаме да ви покажем една специална за нас категория тениски, а именно категорията Cool. В тази категория сме подбрали страхотни дамски тениски, изработени с модерни, цветни и забавни принтове. Всички тениски от тази категория са на специална оферта при закупуване на 3 броя тениски. При получаването им ще заплатите сумата за 2 броя. За тези, които решат да си закупят, не се притеснявайте, че при завършване на поръчката ви изписва цената за 3 броя. Когато наш консултант се свърже с вас, за да потвърди поръчката, ще отмени цената на единия брой тениска и така вие ще заплатите 2 броя. Ако поръчаните модели не са в наличност, ще ги изработим в рамките на 5 работни дни. Очакваме ви!